Здравейте, приятели! Вие отново сте с предаването за туризъм и пътешествие на стоп. В момента се намираме в Арнхайм, един чудесен холандски градец. Не е особено голям, но прекрасен. Виждате тази централната църква на Арнхайм. Виждате тази кула отляво, на която възнамеряваме да се качим и да продължим нашето предаване. Опа! Операторът ще бъде блъснат. Но това е нормално. Преди да подготвим това предаване, се подготвихме подобаващо. С други думи, направи главата. Ха-ха-ха. Което е идиотско и непрофесионално за колегите от новата школа, от старата школа. Но за колегите от новата школа, които са импресионисти, оператори, тон режисьори и прочее, и рапери, това е нормално. И да отмием след мен.